Асан Фурашијата. Асан, камера жичек. 100. Катек, накладут. 100. 150. Севтико, Бажерака. 50. 50 евро од Българија, од Севтико, да е жив и здрав. Сома ги са. За мој пријател Севтико од Бела Кучек. Учета малко пожело. Писано да Севтико од Бела. Двамата брате, моите пријатели, Билал и Таир, на Кучека на Салилка, камера жичек. Камера жичек за двамата брате. Камера жичек. Ама канал по кмета е че телеки не скиша. Телеки мале оля, бе. Учета, да останат само дараващите, Тасик е голям, малко настрани, да видя кой е фърил, кой не е фърил. Продължаваме. Таир, 100 евро, да е жив и здрав. Билал и неговата съпруга, 100 евро, да са живи и здрави. Амед, викай. Амед. Иди ги чекай за двамата брате. Специално за двамата брате. Тука брате. И за кмета, дами и господа. Ле, двама брате. Прасник. За двамата брате. Ле, двама брате. Ле,
Alo, barmen güzel başa. Bu güzel başa. Ahmet, teslim gibi. Koy şu başta da teslim gibi. Ahmet, son hangisi? Самагис. Две сестрички. Девятка. Вау. Две сестрички со спарышки, европейские веснушки. Две сестрички, как косарычки, европейские веснушки. Ты зимой тачаранцы, много богатые, далекие. Ты зимой тачаранцы, много богатые, далекие. Моя приятел Милен Босан. Милен Романеца. Чем фаш, моя будет? Милен. Вау. Продолжаем. 50 евро продолжаем. Продолжаем, две сестрички. Още 100 евро от Милен. 150 евро от две сестрички. Амет, моя приятел, за Романеца. Хотела, боса на хотела. Две сестрички со старички, европейские весны. Две сестрички со старички, европейские весны. Ты зимой тачаранцы, богатые, Свато, Гунди. Айде. Верам или да продължавам с други? Моя сват. Будь си дала ми хвалество. Будь ме зрила с ги. Каро, тау бикини. Само не се. Само не се. Моя сват, вала истински го обичам. Кече си? Ало, обръщам се към сервитьорите. Нека да си гледат работа. Каквото има да се осервира. Защото съм видял по масите много неща трябва да се прибират, да се осервират. Кажи, къде значая керама мяхайпес? Кой си сервитьора, нека да си гледат работата. Каквото има да се прибира. Има да се осервира. Ата. Галине, на сервиторите кажи на турски да си гледат работа. На сервиторите, дето работят на прочетта, идвам. Свато, какъв кечек искаш? Какъв кечек бъде? Ало, ти кафе ни пашло? Джала пусава Или скутарва. Давай кечек, кечета.
Злато, също камерата. Начем това, начем. Sabri. Много близко. Sabri, ще ти заушите. Камерата. 50, 100, 150. Гечек за моя сват. Гечек, Sabri. €200 от клубито и кафтенета да са живи и здрави. Норико! Айде! То смак! Айде! Айде, брат ми! Давай, ще вариш тебе за един човек с кафомата. От тук ще опре. Седни. Ние с него пътувахме един път до България, само с твоите песни, по скайпа. Това ни е живота, ние му скайпа ги казваме. Камера, двойка да пусне. Втори клас пусне. Втори клас да пусне, даже. Не ме питай, майчи се пита, какъв живот живея. 10 години в чужбина, аз работя и се мая. Тежко е, майко, много е тежко. Гледам децата, само до скайка. Не искам пари, не искам злато, искам майчице да се прибера у дома, да се завърна, подържа и миряно седиш и да прегърна двете си деца. Не искам пари, не искам злато, искам майчице да се прибера у дома, да се завърна моята къщичка и да прегърна двете си деца и моето малко кученце Оливия. 6, Thank you. 50, 100 евро от Норико и Аретна да са живи и здрави. Салим. Конфликт. Оже, арга да оже. Пашала. Оже, да, утре, ожета. София Гечек. Гласувайте на утре! Ало! Гласувайте на утре! А що? Утре! Ало, Ферси? Амен, тъйто, амен. Мариане. Саши. Вики. Мария. Двойка. Готен. Абе, къде сте, Саши, Виж се, Мариане?